Какво става, хора? Аз съм Magic BG и днес сме в ПП България. И това ще е епизод с инфо. Знам, че повечето от вас искат да игра в Endergod, но няма вече как да стане. Баннат съм. Ако помните онова видео, където рейдвахме Home, аз там се гличнах и не можах. И не знаех, че гличовете са забранени. Ме баннаха завинаги. Затова аз вече ще игра в BDR, в Actions и ще снимам в HCF с Darksider. Също така очаквате клипове на Clash Royale. Дори аз съм заснел 3 от тях, трябва просто да ги качвам. И да, също така очаквате пак поредица в ПП България. Дори аз имам клан, ето сега ще ви го покажа, клан Stats. Помните ли онзи клан Бъл? Ние пак го направихме. Ето има 16 човека, лидер Darksider, аз съм нещо като втори лидер и така. В момента онлайн са 4, имаме 228 трофея и така. Чакайте само да видя клан Кик. Колко Ганър, Бовец. Добре. И да, също така повечето хора ми викаха, че звуча като 8 годишно. Не, на 12 съм аз и вече, както виждате, гласа ми е оправен. И да, това видео ще е само инфо, няма нито да ходим на ПП, нито нищо. Само исках да ви информирам. И така, това беше всичко от мене и чао!